Ако искате да станете професионални футболисти, но не знаете как да го постигнете, вие сте на правилното място. Добре дошли в BG Футболни проби. Ние имаме доказан опит в това как да помогнем на футболисти като вас да постигнат мечтите си. Ако не сте имали достатъчно възможности да покажете себе си, ние ще ви дадем уникална платформа да покажете своите качества и да бъдете забелязани от скаути. Запишете се за участие в BG Футболни проби.